Здравейте, слушатели! Аз съм Никола Павлов, това е Калина Бърнева и днес ще обсъждаме една доста актуална за младежите тема, а именно различните младежки възможности, особено в възраст на средно образование. Нали. Калина, би ли ни разказала малко за себе си? Здравейте на всички! Първо благодаря за поканата и за възможността, че съм тук. Казвам се Калина Бърнева, на 18 години съм и в момента уча в Първа езикова гимназия град Варна, където изучавам интензивно английски и немски език и допълнително като извънкласна дейност в училище корейски. Също така профилирано история и философия от тази година като предмети. И ако трябва да се представя нали, с едно нещо, то би било това, че винаги съм търсила образованието отвъд класната стая. Следователно, това е една от причините, нали, доста често да участвам в различни младежки инициативи, програми и така нататък. Всъщност, помниш ли кога и как нали, започна да се занимаваш с тези младежки инициативи? Не си спомням първата програма, в която съм участвала някога, но горе-долу периода беше 8 срещу 9 клас. В гимназията тогава за първи път се включих като извънкласна дейност в Клуб Европа, който се ръководи от госпожа Нела Димова в гимназията ми. Тя е моята учителка по история и винаги ми е била безрезервна подкрепа във всяко едно мое начинание. И общо взето, след като се включих в този клуб, нали, покрай дейностите и инициативите на клуба, започнаха да ми се отварят повече възможности за други организации, да се запознавам с тях, събития, въобще всичко това. Добре, имаш ли някаква, примерно, имало ли е разлика между очакванията и всъщност реалността, когато си започнала да ходиш по различни мероприятия? Ако трябва да бъда честна, не е имало някаква конкретна разлика. Общо взето, всичко, което съм си представила нали, за младежките събития преди да посетя такова, например, е едно събитие, на което се събират много готини, млади, амбициозни хора, които обменят различни идеи, опит и общо взето това се оправдава и в реалността. Може да ни дадеш примери за някои събития, всъщност, които си посетила? Да, последните, които така ми взеха по-голямата част от последните, които посетих, може би, за които се сещам, са Mood Court, наследството на Бенджамин Франклин, доста инициативи, които USYC организират. Добре, нали, Бен Франк е това, с което съм най-бегло запознат, нали? Mm-hmm. Можеш ли всъщност да ни обясниш какво представлява, нали? Наследството на Бенджамин Франклин, накратко BFL, е една интензивна програма, която е насочена, може би, към критично мислене, бизнес, предприемачество. Тя се организира от USYC или Младежкия съвет към американския посланник и всъщност беше, мисля, че 6 дена някъде в кампуса на Американския университет в Благоевград. Това е, колкото и клиширано да звучи, буквално едно от най-хубавите неща, които са ми се случвали като инициативи и за мен лично от моя опит, това е най-хубавата програма за младежи, на която можеш да се запишеш в България. Доста интензивно, напрегнато на моменти, но наистина си заслужава и лекциите, които се засегнаха, темите бяха изключително интересни. Това, което на мен ми направи впечатление спрямо други събития, на които съм била, е възрастта на менторите, как те бяха така по-млади, някои даже ми бяха връстници и въпреки нали, възрастта им, от всеки имаш различно нещо, което можеш да научиш, което беше страхотно. Това с младите ментори също е доста нали, интересен казус, мога да го нарека. В различни мероприятия, на които аз съм участвал, съм виждал доста малко всъщност ментори в младежка възраст, нали, което ме караше да си мисля, че всъщност няма много мотивация от страна на младежите да бъдат ментори. Но ме радва факта, че всъщност греша и имат хора, които всъщност проявяват желание да се занимават с това в младежка възраст. Добре, какви умения всъщност успя да развиеш покрай тази програма? Покрай програмата бен специфично, може би най-вече комуникационни умения, презентационни също, понеже имахме в втория ден от програмата TEDx Talk, което буквално означава, че така по-голямата част от участниците имахме възможността да представим тема в рамките на 5 минути пред нали, всички останали участници и ментори в програмата, което беше доста интересно. За първи път ми се случи да наблюдавам TEDx Talk на живо. И също така, може би, критичното мислене. Не мога да кажа, нали, че преди съм го нямала, но може би точно след Бен то се разшири изключително много.
А всъщност имало ли е момент, в който си излизала от зоната си на комфорт, нали? Когато участваш в подобни програми, за мен е неизбежно почти да не излезеш от зоната си на комфорт. За мен това по-скоро би било, примерно, ако трябва да говоря, да представям нещо, понеже преди изпитвах по-голямо притеснение да говоря пред публика. Но точно след тези 6 дни в Американския университет, поради наследството на Бенджамин Франклин, това изключително много се промени просто, защото когато някой на твоята възраст да стане пред теб и ти води лекция на тази тема или просто ти го каже, и ти покаже, че всъщност няма от какво толкова да се притесняваш и е по-важно да си изкажеш идеите, отколкото да ги задържаш за себе си, просто защото се притесняваш от чуждото мнение, тогава наистина ти се променя целият начин на мислене и осъзнаваш, че всъщност няма от какво толкова да се притесняваш в крайна сметка. Определено е така, нали, поне с моя опит в всякакви подобни събития, нали, най-много да объркаш нещо, но ако го объркаш, хората просто ще са там, за да те подкрепят и да ти обяснят, нали, начина, по който всъщност да поправиш грешката си, отколкото, нали, примерно да ти се скарат или нещо подобно. Което според мен е всъщност голямата, нали, магия на цялата сфера на младежкото развитие, така да нарека. Добре, по-рано също спомена и Mood Court, като може да ни обясниш също малко повече за Mood Court? Mood Court е една друга инициатива пак на съвета към американския посланник. То представлява национално състезание, което е под формата на един образователен процес на съдебно дело, което е изключително интересно. Всъщност се разделяме на отбори, нали, ти можеш да се запишеш примерно с твои приятели, да сте в един отбор и след регистрацията на отбора ви всъщност получавате имейл, в който получавате файл в този имейл с съответното дело. И нали, съответно дали сте защита или обвинение по процеса. След като си изпратите един доклад спрямо позицията, която ви е дадена, който е горе-долу 9-10 страници, мисля, че 9 страници беше максимума на доклада, най-добрите отбори след първия етап на преглеждане на работите отиват в София на живо, където вече устно защитават и по двете страни от делото. Изключително интересно събитие. Това е супер, определено. Как промени интересът ти към правото, нали, понеже все пак състезанието е относно право? Ако трябва да бъда честна, реално преди да се запиша във второто издание на Mood Court, аз въобще съм нямала никакъв досег с правото, доста далечна от мен материя, но пък то именно и това беше главната причина да се запиша, просто да видя какво е, да видя дали ще ми хареса. И честно казано, доста ми хареса самия тип на състезанието, беше ми интересно. Вярно, малко така си под напрежение, защото са доста документи, закони, които трябва да прочетеш, да си сигурен да не объркаш нещо. Но много, много е интересно и със сигурност ми се повиши до голяма степен интересът към правото. Това е супер, определено. До сега, нали, споменахме доста пъти USYC всъщност. Може да ни обясниш какво всъщност представлява USYC? USYC или нали, на български Младежкият съвет към Американското посолство са една страхотна организация от амбициозни, активни млади хора, които всичко, което си го наумят като инициатива, го превръщат в реалност и в действие и се грижат за това наистина младежите в България да имат, как да кажа, поток на развитие, да могат да се развиват. Правят наистина страхотни инициативи. Това, което се сещам последно, което посетих като тяхно събитие, беше последното обучение във Варна от изданието USYC идва в твой град. Това са една серия от обучения, които те правят в по-големите градове. Сега се сещам за София, Търново, Бургас, мисля, че и в Пловдив, но не съм сигурна, и Варна. Като те го правят в американските центрове, във всеки град си има по един. За нас това е в нашата регионална библиотека. И всъщност обученията са на различна тематика. Аз присъствах последно на обучение как да си създадеш собствена фирма в България. Много интересно, всичко се разгледа от А до Я и буквално сега, ако искам, мога примерно след 2 седмици да отида да си създам фирма, просто защото знам стъпките какви са, нали, на теория. Но много интересни събития сега всеки месец се провеждат и насърчавам младежите по принцип от страната, но и като цяло от Варна да се активизират и да посетят техните събития, понеже те са напълно безплатни и наистина можете да придобиете умения, които няма в училище да ви ги обяснят. Да,
Всъщност, нали, това е нещото, което е според мен най-интересното относно USYC, понеже нали, има някои хора с примерно възможности от училището им, нали, да обиколят, да ходят по такива обучения и така нататък, и всъщност училището им да ги провежда. Но пък има и доста училища, в които примерно не са специализирани с икономика, да речем, или предприемачество, да имат като някои от по-главните специалности. Примерно просто имат учител по икономика, нали, там и нямат много участие в такива сфери. Нещо, с което бих насърчил, нали, слушателите ни е да говорят с учителките си или учителите си по икономика или предприемачество, сбуд, каквото се сетят, нали, с нещо свързано с икономика, и също да им съобщят, примерно, нали, ако искат да се занимават с икономика, нали, госпожо, господине, може ли да направим, да речем, учебно-тренировъчна фирма, или пък може ли да отидем на някоя лекция на икономическа тема, и всъщност да започна този кръг, защото когато учителите виждат, че учениците нямат желание да се занимават с това, е много по-трудно да организират такова нещо, отколкото когато някой ученик отиде и прояви желание за такова нещо. Нали, да минем малко по-напред. Всъщност, смяташ ли, че тези програми на USYC те подготвят за реалния свят? От моя личен опит бих казала да, понеже покрай техните програми натрупах доста повече опит в различни сфери, в които досега, примерно, не съм имала досег. Даже не съм се замисляла за такива неща. Бих казала най-вече точно работа в екип, понеже доста често на техни програми ни разделят, примерно, в отбори. Трябва да правите проект с напълно непознати ваши връстници от цялата страна, което е изключително интересно. Презентационни умения много, понеже пак правим много TEDx толкова на техни събития, имаш възможност да говориш, да се изявиш, да си развиеш точно ораторски умения, презентационни, комуникационни и пак критичното мислене. Да, това са доста полезни качества, така да ги наречем, в нали, личностното развитие. Говорейки за личностно развитие, нали, как всъщност тези програми са успели да те променят, нали? Как си се подобрила, примерно, покрай тях? Да, аз не бих използвала точно термина променят, но по-скоро ме оформиха като личност, помогнаха ми доста да израсна, нали, да имам личностно развитие. И наистина това, което ми помогнаха най-много от всичко, беше точно това да си пречупят това притеснение от публичното говорене, което буквално в момента почти не съществува. Именно благодарение на тези програми. Ако можеш да дадеш, примерно, съвет на миналото си аз, което е тъкмо кандидатствал за някое подобно събитие, какъв съвет би си дала? Да не се подценявам и дори да не съм сигурна, че нещо може да не ми хареса, просто да опитам. Защото човек, докато не опита, не знае дали това ще е неговото или не. Има ли всъщност, нали, след всичките тези събития, които си посетила, умение от там, което всъщност използваш и до ден днешен в ежедневието си? Най-вече презентационните умения. Да. Имаш ли, нали, някакъв съвет към младежите, които, нали, в момента се колебаят? Аз всъщност много искам да участвам, а може би, нали, състезанието по право, нали, не е за мен, нали? Не знам дали мога да пиша доклади, да речем, и така нататък. Какво би дала като съвет на някой човек, който в момента тръгва да се занимава с сферата, в която ти вече имаш опит? На първо място да не се колеба изобщо, просто да пробва. Ето, ти даде идеален пример с състезанието по право Moodcourt, понеже аз първоначално си нямах идея в какво се забърквам, не знаех що е това право и реално можеше и никога да не узная, ако не се бях записал, така че дори да не сте сигурни в нещо, ако искате да го направите, ако имате желание да се запишете, пробвайте. В крайна сметка най-лошото, което може да стане, да кажете някоя глупост или да объркате нещо, но в крайна сметка всички знаем, че провалът ни учи, така че най-важното е това да натрупате опит. Също важно при кандидатстването за програми, примерно, е, че много често учениците се бъркат с това, че трябва да са перфектни. Ако се прави, примерно, някакво онлайн интервю, нещо от сорта, и не са естествени по никакъв начин.
Сега, ние сме младежи на, да речем, 16, 17, 18 години, нали? На всички ни е ясно, че ти няма как да отидеш там с перфектни презентационни умения или да си основател на успешен стартъп. Важното е да отидеш там с мотивацията, че искаш да научиш нещо, а не да си идеален и да покажеш, че знаеш повече от другите участници. Напротив, менторите искат да видят, че ти имаш желанието и мотивацията да надраснеш това, което си и да излезеш извън зоната си на комфорт. Така че бъдете естествени, бъдете себе си и наистина пробвайте, кандидатствайте. Никога не знаете кое може да се окаже вашето нещо. Точно, нали, тук влиза това. Има едно много клише изказване, нали, човек никога не спира да се учи. И точно по такива всъщност събития, ако някой, нали, има желанието да се развива, нали, според мен точно това е шанса им да постигнат, нали, своята, така да нарека, мечта да се развият в някоя сфера. Нали, не е задължително да е примерно право или икономика, има събития от всякакъв аспект в България. Нали, дали ще е примерно клубове по астрономия, нали, най-малкото. За всеки има по нещо, стига да си търсим това, което на нас ни харесва и да се интересуваме и да питаме, а не просто да седим и да си блъскаме главата и да се чудим, ама то сега няма как, защото никой не се занимава с това, нали? Така, нали, да сме негативни относно тази тема. Добре, всъщност вече тъкмо ще да те питам, нали, според теб, дали ако кандидатстваш трябва да си пълен отличник, перфектен ученик от всякъде, нали? Но ти вече отговори на този мой въпрос. Не, аз мога да си допълня то със сигурност. Да. Това също го има като проблем. Доста хора си казват, аз нали, не съм отличник, къде ще ходите, там са много по-добри от мен. Не, реално оценките не определят това колко добре ще се престежа в дадена програма. Това си е, в смисъл, става с натрупване на опит и участие. Просто наистина трябва да се престрашат, да пробват. Определено съм съгласен. Добре, ако можеш всъщност да създадеш собствена младежка програма вече с този опит, който си натрупала, нали? На каква тематика каква би била самата програма, примерно? Ако може да си задам собствена програма, аз си го и пожелавам за в бъдеще, може би ще е нещо с ориентиране към това, може би някакъв тип лекции или менторство над ученици, които имат точно притеснение над публичното говорене, ораторското майсторство като цяло. Бях гледала някъде някаква статистика, че страхът от публично говорене е вторият най-разпространен страх след хората, след страхът от смъртта, което е фрапантно. Аз се изненадах до някаква степен и просто наистина си го създавам като цел за бъдеще, ако имам възможността да създам подобна програма и да спестя този излишен буквално стрес за доста така голяма част от младежите. Определено, нали, не знаех, че е точно на второ място, но знам, че е, нали, голям проблем измежду хората. Нали, аз лично не съм го имал като проблем да не мога да говоря публично, аз просто много обичам да говоря. Но познавам много хора, които всъщност ги е срам или, нали, имат някакви предразсъдъци относно дали искат да излизат на сцена и така нататък, дали искат да са пред камера, примерно. И ще бъде много добре, ако има, нали, специфично събитие точно над тази тематика. Преди време всъщност бях ходил на една лекция на Ана Цолова. Уникален презентатор, определено. Нали, отидахме в The Brickport, което е на морска гара. И всъщност беше много, много интересно да разберем, нали, някои от тънкостите на публичното говорене. Нали, въпреки че примерно обичам да говоря публично, не знаех доста от работите, които се споменаха там. И имахме и възможността всъщност да задаваме въпроси, нали, да крадем занаят един вид, което беше много полезно за нас. Добре, като вече завършък на този наш епизод, според теб, може да ни кажеш с едно изречение защо младежките възможности са нещо много важно? Младежките възможности са нещо изключително важно, защото те са именно нещото, което може да превърне мечтите ви в реалност.
И в крайна сметка ние сме бъдещето, пак ще навлезем в клишетата, но ние сме на ход. И ако разчитаме на това само да научим някакви теории в класната стая, може да не стигне много надалеч. Така че бъдете ангажирани, отговорни млади хора, интересувайте се от това, което се случва около вас и просто, ако нещо ви харесва, искате да кандидатствате като програма, направете го, няма да сбъркате. Това беше, нали, малко повече от изречения, но нали, беше с правилна тематика, така че мисля, че можем да го броим като верен отговор. Извън кадър, всъщност ми спомена за твоето участие в една програма, в която си била гид на хора от различни държави, доколкото разбрах Италия и Индонезия. Можеш ли да ни споделиш малко за нея? Да, всъщност това е международното хорово състезание International Choir Competition, професор Георги Димитров. Доста интензивни 3 дена, които прекарваш с различни хора от различни държави. Има няколко гида в цялото нещо, като всъщност през по-миналата година, т.е. 2024 ми се падна хората от Италия. Те се падат в смисъл на случайен принцип, ти ги слага тези хорове. И реално 2025 пък ми се падна хор от Индонезия, което беше така доста интересно, понеже нали, те пък са от Азия, имаха доста по-различен тип култура и навици като цяло. С тях ми беше една идея малко по-лесно, може би пък да работя, което беше интересно, за разлика от италианците, но не мога да кажа, че и те са ме затруднили по някакъв огромен начин. Като цяло доста забавно преживяване. През 2024 си била с италианския отбор, нали? Да. Какви сте впечатленията от тях, нали? Имахте ли много големи културни разлики, нали? С италианците културни разлики не особено. Те бяха доста така жизнерадостни, супер такъв отборен дух, бяха много забавни, хумористични, през цялото време някакви шеги, доста шумни. При тях може би малко повече дисциплината ми беше проблем, просто защото много се бавеха, примерно ако трябва да отидем някъде. Но пък в крайна сметка в такива събития е нормално това постоянно да се променя графика, да си под някакво напрежение сега ще дойдем ли на време, понеже преди всъщност самото им излизане на сцена в състезанието имат такива репетиции, които си в конкретни сегменти за всеки отделен хор. И не трябва да се нарушава дори с 1 минута, защото вземаш от времето на следващите след теб, съответно. Да. Така че това ми беше малко по-трудно с италианците, защото те бяха малко по-така. Трудно ми беше да ги изкарам от репетиционната зала, с други думи, но бяха доста интересен хор, доста професионално така подхождаха към нещата. Имаха доста опит определено като хор. Мисля, че бяха така един от най-добрите хорове в състезанието. И интересното беше при тях, че при едно от финалните им изпълнения, всъщност нали, има една сцена, то се провеждаше в ФК самото нещо, и всички хорове смисъл излизат на сцената в различни формации и пеят на самата сцена. Нормално. Да, обаче италианците решиха всъщност да си разделят хора на около, може би 4 или 5 подгрупи и застанаха из цялата зала. И беше изключително интересно, защото просто звукът, акустиката бяха така, го бяха измислили, че се получаваше една доста интересна симфония от звуци, което нали, при другите хорове не го видях. Но пак стигаме до там, че те просто са професионалисти, искали са да направят нещо по-различно, което беше на мен лично изключително интересно, защото за първи път виждах някой хор да прави нещо подобно. Добре, какви са били нали, съществените разлики, примерно между отбора от Италия, на които си била гид, и отбора от Индонезия през 2025? Значи разликата може би при индонезийците, че те бяха така една идея много по-дисциплинирани и при тях им го имаше това, че те бяха буквално едно голямо семейство и така духа им беше на отбор, буквално, на хор. И те ме възприеха също като част от техния отбор, което беше много мило. С тях се разбирах, може би една идея по-лесно си комуникирах, макар че те бяха и малко по-притеснени, защото все пак те бяха, може би, така, заедно с хората от Сингапур, от най-далече идваха. И съответно имаше доста така разлики спрямо нашата култура и тяхната. Примерно, нали, тук в България повечето сме православни християни, те са католици.
и примерно изразяваха огромно желание да ги заведа на църква, да речем, да видят все пак отвътре нашите църкви как са. И просто им беше много странно някакви детайли, нали, като разлики спрямо двете ни религии. Също така към храната бяха малко по-скептични, българската, но бих казала, че им хареса. Все пак като видяха ориз, нали, предпочитаха да си ядат по-скоро тяхната кухня, но бяха отворени към, нали, нови възможности и преживявания. Но да, със сигурност с тях работата им беше една идея по-лесна, отколкото с италианците. Те бяха наистина много дисциплинирани и когато им кажа, че, нали, графика им е свършил и трябва да излезем от репетиция, събират си нещата и веднага тръгваме. Никакъв проблем. Имаше ли го, нали, имало ли някакви по-интересни моменти, в които, примерно, нали, имало е нещо, което няма как да го обясниш, нали, на, да речем, английски нещо свързано с културата им, да речем, и се чудиш, нали, сега как да им го обясня на тях, че да го схванат, нали? Едно интересно нещо беше, че като задължение на всеки хор трябва да изпълнят една българска песен. Ага. За 2025 тази песен беше, мисля, че Златният дъжд се казваше, нещо такова. И те ме помолиха да ми изпеят песента на хората от Индонезия. И те просто застанаха в центъра на града и почнаха да пеят. Нали, обиколили ме в кръг и хората в центъра се чуват, нали, сега какво става, аз как да им обясня. Нали, хора, сега малко не е нормално в центъра да се съберете да пеете. Странно е просто за околните, но пък от друга страна доста се изкефиха, да кажем, гражданите. И реално те ме помолиха всъщност да изпеят тази песен, за да може аз като, нали, човек, който си е българин, да им оправя произношението. И ме питаха за превода на някои думи. И това ми беше страшно трудно, защото песента имаше такива архаизми, стари думи, които реално нямаш някакъв особен коректен превод, който мога да им предоставя. И това беше малко трудно, но справихме се. В крайна сметка Индонезия спечелиха Гран-прито и станаха шампиони. Те са ми изключителна гордост. Доста ми благодариха после за това, че съм им помогнала с превода и така че смятам, че сме се справили с тази част, колкото и на мен да ми се е струвало трудно тогава. В крайна сметка, нали, резултатите си показват. Не знам как не съм разбрал, че има голям хора, които седят и просто пеят българска песен от Индонезия на центъра на Варна. Предполагам, че просто не е стигнало до различни социални мрежи, или поне не до мен. Това е доста, нали, интересна случка. Какво според теб, нали, може да си влечеш, че си научила нали, знания, промяна на характер, нещо? Определено знания за другите култури, защото в крайна сметка дори аз да съм гид на Италия и на Индонезия, има доста други хорове, с които ти в крайна сметка, ако техният гид нещо го няма случайно извънредно, ти може просто да ги поемеш, нали, да отговаряш за тях за кратко време. Това се случи примерно на моята приятелка, която трябваше да вземе моя хор за малко. Аз пък взех друг хор от Испания и така. Така че учиш се доста така добре да реагираш под напрежение на извънредни ситуации. Все пак и 24/7 трябва да си на стендбай. Постоянно стават промени в графиката, така, когато работиш с хора, особено от чужди страни. Всеки иска, нали, да се прибере в хотела на време, но понякога изникват примерно проблеми с транспорта, нещо, с храна. Всичко може да стане. Така че това, което съм научила, със сигурност е едно спокойствие, каквото и да се случва. Трябва да си спокоен, да реагираш със спокойствие и наистина да се научиш да реагираш професионално под напрежение, не да се изнервяш или нещо, защото в крайна сметка ти нищо не можеш да направиш, за да промениш някакъв възникнал проблем. Просто трябва ти да си спокоен, да им го обясниш на тях като чужденци спокойно, защото те, нали, също понякога така леко се напрягат, когато примерно искат да се приберат по-рано в хотела, да си отпочинат преди пеене. Но да, най-вече е това. Нали, имаше ли още ли всъщност държиш контакт с тях, нали, общуваш с тях още? С хората от Италия почти не, просто защото тогава не сме си разменяли някакви социални мрежи. Те бяха малко по-на възраст, докато индонезийците всъщност бяха повечето от тях студенти в университет и с тях си разменихме контактите и си поддържам до днес контакт с тях.
Те много ми се радват, постоянно ми пишат някакви неща, поздравяват ме, примерно, ако има някакъв успех някъде. За рождения ми ден бяха изпратили такъв видео поздрав. Се събрали там в Индонезия с един надпис, нали, Happy Birthday, и ми стана много сладко, мило, защото просто това са неща, които си остават и за напред. И със сигурност с тях ще си продължа контакта, надявам се. Да, нали, вече ще знам, ако нали, видя индонезийски хора да пеят на центъра на Варна, че вероятно имаш нещо общо с ситуацията. Всъщност, нали, би ли повторила нали, това преживяване, нали, в смисъл, би ли взела някой друг хора да продължиш да се занимаваш с това нещо? Със сигурност. Значи аз, когато за първият ми хор беше точно нали, Италия, и след тях бях малко съвсем леко, да кажем, скептична дали да го пробвам втори път, просто защото наистина е доста напрягаща работа. Постоянно изникват проблеми, но в крайна сметка това, което остава е точно този контакт с хората и затова си казах 3 дни напрежение, нали, ще го преживееш, давай. Бонусите, които си извличаш след това като преживявания, като емоции, са много по-големи от това, че 3 дни примерно не си спал. Така че със сигурност да. Бих го направила отново. Надявам се с различен хора, защото ми е интересно да видя от другите страни също. Добре, според теб какви възможности за лично и професионално развитие би дало участието в такава нали, програма, да го нарека, на някой друг, нали, ако иска да се включи в такова нещо? То зависи горе-долу от човека. Сега професионално би ти помогнал много, ако примерно ти си певец в хор, както някои част от гидовете всъщност бяха такива, или се занимаваш с музика, нали. Досека с други хора в този сектор ти помага в изключително много различни аспекти и насоки. Сега, ако си човек като мен, който не се занимава с музика професионално, по-скоро е комуникацията с хора и изникването на различни ситуации, защото доста често в живота, нали, 95% от случаите ще ти се наложи да работиш с други хора и колкото повече опит натрупаш по-рано, толкова по-добре за теб. Иначе за личностно развитие то горе-долу пак се припокриват нещата. Наистина най-вече това, което можеш да си извлечеш, ако не се занимаваш професионално с музика, е досега с хора от сектора на изкуството. Относно нали, личностно развитие според теб? Горе-долу се припокриват. Ясно, добре. Пожелавам ти също мечтата ти за организирането на младежка програма да се случи. Това беше от нас. Надяваме се този епизод да ви е харесал и до следващия път.